Здравейте! След обед се задават валежи от дъжд, които до края на деня е ще обхванат цялата страна. Тази нощ ни очаква усилване на вятъра и бързо застудяване. По високите части и планените дъждът ще преминава в сняг. Ето и най-важното за времето през следващите 15 дни до края на месец март. В четвъртък на 16 март прогнозата е за значителна облачност, ниски температури и валежи от дъжд. На места в пред Балкана и високите полета на западна България дъждът ще преминава в сняг. Изгледите са вятърът в повечето области да е слаб до да умерен, а по високите части на планините и силен. От петък, 17 март. По-слаби пореви на вятъра, постепенно намаление на облачността и повишение на температурите. Тази събота и неделя прогнозата е за предимно слънчево и по-топло време. А в неделя и понеделник сутринта на места в незините и равнините ще има мъгли. Бъдете изключително внимателни на пътя при тези условия с намалена видимост. И след ето тези дни с предимно слънчево време и по-високи температури, дори максимални до 20 градуса, към 24-25 март предстои увеличение на облачността. Тогава очакваме валежи от дъжд, а на планините от дъжд и сняг. Сега поглед към последната седмица на март. Тя ще започне с облачно и дъждовно време, но няма да има значителни понижения на температурите. След преваляванията и на 28 март се очертава спиране на валежите и постепенно намаление на облачността. Температурите в по-голямата част от страната ще са близки до обичайните за последните дни на месец март. А още за времето очаквайте около 7.30. Тази сутрин продължава с още интересни теми. Не ги пропускайте!